Памела Андерсън е световна суперзвезда. Секс символ на няколко поколения. Тя има рекордните 11 корици на Playboy и е най-разпознаваемото зайче в света. Нейният дух и чар продължават да вдъхновяват жените по целия свят да оголемят гърдите си. Актриса, модел, автор, активист за защита на животните, феминистка. Памела Андерсън, who showed us just how far a woman can go when she believes in herself and gets a pair of volleyball-sized breast implants. Луда, непредвидима и освободена, тя е най-желаният гост в телевизиите по целия свят. The one and only Памела Андерсън. Please welcome Памела Андерсън. Личният ти живот не спира да интересува всички и всяка нейна нова връзка става обект на безкрайни коментари и писания. Bad boy Tommy Lee received a show of support from wife Pamela. Памела влиза в мечтите на милиони с еротичното си домашно видео заедно с рок-легендата Томи Ли. You heard about this videotape? A tape was stolen from Tommy Lee and myself. Yes. I love you. От тогава светът не е същият. Not that tape. Памела добива световна слава с ролята си на Си Джей Паркър в хита Спасители на плажа. Oh, I'm so excited to get to be lifeguards. Everything excites you. I know, I can't help it, I just love adrenaline. Феноменалният успех на сериала я превръща в едно от най-разпознаваемите лица в историята. Any way we can help? Oh, yes. How do you wear your hair? След над 31 филма, 3 хитови сериала, 2 книги и 2 деца, Памела е готова за следващото си предизвикателство – къщата на Big Brother България. Тя пристига ексклузивно, за да застане сред най-известните лица у нас и им е приготвила нещо неочаквано. Директно от Холивуд – Памела Андерсън. Тик-так, тик-так. Break that.